Тодоров. Може би последна възможност за Левски. И гол! Невероятен гол на Николай Тодоров! Ето това трябваше да стане! Тази буква ме кара да играя със сърце и също защото обичам отбора. Как би живял, ако всяка мечта... Да! Игор Томашич бележи! Стане ли за Левски? Игор Томашич бележи! Купата е в ръцете на Валентин Диков. Той я подава на Станимир Кирилов и капитана на Левски я получава. Новото отличие е в ръцете на стария син капитан. Левски. Как да заспя, ако утре е край? Как да умра, ако няма рай? Бележи изключително важен гол. Как да се спра, ако нямам страх? И Георги Иванов, който отново се превръща в отвара за ЦСКА. Изключителен и много важен гол. Димитър Димитров, треньора на Левски, който не знаем откъде се появи. Сега една добра атака. Възможност. Умори го, Темиле! Удар на Темиле! Кой ще вкара ли там някой гол? Гол! Един на един Георги Иванов. Все пак голмайстора си е голмайстор. И в тази, уважаеми зрители, 32-а минута на второто полувреме, в 77-та минута Георги Иванов изравнява за Левски. Изключително важен. Сега възможно за Георги Иванов. Трябва да стреля Георги Иванов. И 1-0 за Левски. Това е превъзходно начало на матча. Георги Иванов бележи в петата минута. 1-0 за сините. Отлично начало. Ето за това ви говорех още в първите минути на матча. Георги Иванов, върху когото пада огромната отговорност. Георги Иванов, който решава не една и две срещи в полза на сините. Удар на Георги Иванов. И това е 2-1 за Левски. Минутата е 70-та. Още един матч между Левски и ЦСКА, в който не се мина без гол на Георги Иванов. Неизбежно се случи в 70-та минута. Силният натиск на Левски даде своя резултат. Една великолепно разиграна атака на Левски. Завърши центриране на Петър Телфински. Димитър Телкински 1-0 за Левски. Левски в Шампионската лига, дами и господа. И това е гол! Гол! Гол за Левски! 1-0 голмайстор Валери Ломовчийски! Какво начало на матча? 8 минута Левски вече води с 1-0! Голмайстор Валери Ломовчийски! Започва обрата на Левски. Много важен гол на Боримиров. Ето този натиск в... Удар на Бардони, гол! 2-0 за Левски. Айко му бе, той се започва. При положение, че наистина състоянието на футболиста не е добре, не е добро и неговото здраве и състояние повече от 200 дърби. Не може да става тук въпрос за някаква позволена игра Иван Иванов. Просто Гонзо не е готов за този матч и ще бъде сменен. Ето го десният пръстец, който създава проблеми на нападателя. Това най-вероятно ще означава смяна в състава на Левски. Все пак ще видим, както и го каза, здравето може би е най-важно, но за Георги Иванов не съм сигурен дали вечното дерби не е по-важно.